Вселената е на 13.8 милиарда години. В нашата галактика има над 100 милиарда звезди, а в наблюдаемата Вселена – трилиони галактики. Статистически е почти невъзможно да сме сами. Но ако има други, къде са те? И колко напреднали могат да бъдат? През 1964 година руският астрофизик Николай Кардашев решава да спре да гадае как изглеждат извънземните и вместо това да се фокусира върху нещо измеримо – енергията. Той създава скала, която не измерва интелигентността или културата, а способността на една цивилизация да подчинява законите на физиката и да черпи мощ от космоса. Днес ще преминем през тези нива. От нашата скромна планета до същества, които бихме нарекли богове. Аз съм Curiosity и днес ще ви дам кратко описание за скалата на Кардашев. Цивилизация тип 0 – космическите пеленачета. Преди да погледнем към звездите, нека погледнем в огледалото. Къде сме ние? Кардашев дори не е включил тип 0 в оригиналната си скала, защото е смятал, че цивилизация на това ниво е твърде примитивна. Карл Сейгън по-късно изчислява, че ние сме на ниво 0.73. Какво означава това? Ние все още сме планетарни паразити. Разчитаме на изкопаеми горива. Буквално изгаряме остатъци от древни растения и животни, за да задвижваме колите и домовете си. Ние не контролираме времето, не можем да спрем земетресение и сме напълно уязвими от един по-голям астероид. За да станем тип 1, трябва да се научим да използваме цялата енергия, която Слънцето изпраща към Земята. Това са около 10 на 16 вата. В момента сме в най-опасната фаза. Имаме технологията да се самоунищожим, ядрено оръжие, климатични промени, но нямаме зрелостта да го избегнем. Тип 1. Господари на света. Когато и ако достигнем тип 1, вероятно след около от 100 до 200 години, Земята ще изглежда различно. Една цивилизация от тип 1 контролира планетата си напълно. Представете си свят без енергийна криза. Свят, в който можем да насочваме урагани, да създаваме изкуствени острови и да контролираме глобалния климат с прецизността на термостат. Ние вероятно ще сме колонизирали Марс и Луната, но основната ни мощ ще идва от термоядрен синтез и гигантски соларни ферми в орбита. На това ниво ние вече не сме застрашени от изчезване поради природни бедствия на планетата. Ние сме се превърнали в истински планетарен организъм. Тип 2. Звездни богове и сферата на Дайсън. Но планетата е само началото. Една цивилизация от тип 2 е усвоила своята звезда. Тяхната енергийна нужда е милиарди пъти по-голяма от нашата днес. Тук се появява концепцията на Фриман Дайсън – сферата на Дайсън. Това не е просто голяма топка. Това е рояк от милиони сателити и колектори, които обгръщат Слънцето, за да уловят всяка частица енергия, която той излъчва. Защо им е толкова енергия? Може би за захранване на компютри с размерите на планети, или за задвижване на звездни двигатели, които могат да преместят цялата Слънчева система на друго място в галактиката. Цивилизация от тип 2 е практически неуязвима. Дори взрив на супернова в близост не би ги притеснил. Те просто биха отклонили енергията или биха се преместили. Те биха могли бъдат нарекани архитекти на слънчеви системи. Тип 3. Галактически императори. Сега навлизаме в сферата на невъзможното. Тип 3 – галактическа цивилизация. Те притежават енергията на милиарди звезди. За тях пътуването между звездните системи е като разходка до магазина. Те вероятно използват черни дупки като източници на чиста енергия. Ако потърсим тип 3 в небето, може дори да не ги видим с телескоп, защото те биха могли да затъмнят цели участъци от галактиката, докато усвояват светлината на всяка звезда. За същества от тип 3 ние сме по-малко от мравки. Те могат да манипулират самото пространство-време. Тук въпросът не е какво могат да направят, а има ли нещо, което не могат. И тук идва най-страшната част. Ако скалата на Кардашев е логичен път за развитие, защо не виждаме сфери на Дайсън в небето? Защо галактиката изглежда тиха? Това е парадоксът на Ферми. Едно от обясненията е Великият филтър. Теорията, че някъде по пътя от тип 0 до тип 3 съществува бариера, която почти никой не преминава. Дали филтърът е зад нас, раждането на живота, или е пред нас,
самоунищожение чрез изкуствен интелект или ядрена война. Ние сме в критичен момент. Ние сме поколението, което ще реши дали човечеството ще остане в тип 0 до своето изчезване или ще направим първата стъпка към това да станем безсмъртен космически вид. И това е всичко за днес. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако искате още космически открития. Аз съм Curiosity. До следващия път!